Здравейте! Името ми е Стоян и работя в Сдружение Ecosystem Europe. Сдружението ни е основано през 2013 година с основна цел да подпомага младите хора в подготовката им за предизвикателствата на утрешния ден. Това правим чрез стимулиране интереса им към бъдещите явления и овластяването им в процеса на израстване и ангажиране с житейски избор. Идеята, с която кандидатстваме, е за адаптиране на иновативен образователен инструмент към началния етап от образователната ни система. Този инструмент са научни басни с автор професор Гюнтер Паули. Басните инициират процес на учене, при който паралелно се стимулират придобиването на академични знания, развиването на емоционалната интелигентност на децата, творческото им въображение и разбирането им за връзките между социалните, икономическите и природните системи. След адаптирането към българската образователна система следват обучение на учители в методологията и преподавателските похвати, заложени в басните, практическа работа с децата по разработването на ученически проекти и представяне на резултатите от тази работа на общ ученически форум. Благодаря за вниманието!